Здравейте! Днес ще си говорим за нещо невероятно и честно казано понякога доста озадачаващо. Става дума за трансформацията, която се случва в мозъка на едно дете. Ще се потопим точно в този период между третата и осмата годинка. Едно време, на бурно развитие, което всъщност изгражда основите на ученето за цял живот. Всички сме виждали ситуации, в които детето кима разбиращо, повтаря правилото с думи, но само секунди по-късно прави точно обратното. Това не е инат, а биологично ограничение. Причината се крие в развитието на така наречените изпълнителски функции. Представете си, че мозъкът е огромна сложна компания. В нея има различни отдели. Отдел памет, отдел емоции, отдел движение. За да работят в синхрон, обаче им е нужен главен менеджер. При децата този менеджер, намиращ се в префронталния кортекс, в момента е стажант и кабинетът му е все още в строеж. Проблемът: той знае правилника на фирмата наизуст, както децата знаят правилата, но все още няма достатъчно бърза телефонна връзка с останалите отдели, за да спре грешната заповед преди тя да бъде изпълнена. Сблъсъкът между два пътя – автоматичен и обмислен. Мозъкът на детето работи на две скорости. Автопилотът, лимбичната система и моторните центрове е светкавичен. Когато види нещо интересно или получи стимул, той реагира веднага. Това е инстинктът. Спирачката, префронталния кортекс, това е нашия самоконтрол. Той е много по-бавен при малките деца. А сега вижте какво е наистина интересното. Когато възрастен проявява самоконтрол, се активира една мъничка, много ефективна част от префронталния му кортекс. Обаче при детето се наблюдава истинска буря от активност в много, много по-широки области. Това ни показва, че детския мозък трябва да работи в пъти по-усилено и да ангажира много повече ресурси, само за да постигне същия самоконтрол. Детето знае новото правило, но поведенчески не успява да го приложи. Този цитат блестящо илюстрира идеята. Питате едно дете, което сортира картички, какво е новото правило, и то ще ви каже без проблем: сега сортирам по форма. Обаче само секунда по-късно то продължава да сортира по старото правило, например по цвят. Знанието от една страна и способността реално да действаш според това знание, това са два съвсем различни етапа на развитие. И тук е ключовата идея. Това не е въпрос на неподчинение или че детето не разбира. Изобщо. Просто между 3 и 8 годинки мозъкът преминава през един супер критичен период, в който изгражда фундаменталните си умения. Точно тези, които му позволяват да контролира импулси, да се фокусира и да решава проблеми. Как да го кажем накратко? Детето знае новото правило теоретично, но физически все още не е построило спирачния механизъм в мозъка си, който да спре автоматичната му реакция. То не е непослушно. То просто е в процес на апгрейд на своя биологичен хардуер. Защо това е важно за нас? Когато разберем, че това е въпрос на зрялост, а не на характер, ние сменяме гнева си със съпричастност. Вместо да наказваме за неподчинение, започваме да помагаме на детето да тренира тези умения чрез търпение и повторение. Добре, нека сега да преминем към следващото голямо предизвикателство – четенето. Това е един от най-трудните кодове, които детският мозък трябва да разбие. Защо ли? Защото за разлика от говоренето, четенето не е нещо, за което сме еволюционно програмирани. Всъщност е сравнително ново изобретение. Нашия мозък се ражда готов да обработва звуците на речта. Ученето на говорене е почти инстинкт, но писменият език е съвсем друга работа. За да можем да четем, мозъкът трябва буквално да хакне и да пренасочи цели невронни мрежи, създадени за други цели, като разпознаване на лица и обекти. Науката ни дава един модел, наречен теория на двойния път. Мозъкът изгражда два паралелни маршрута, които работят в екип. Фонологичният път е бавният аналитичен маршрут. Режимът на произнасяне по звукове, който използваме за нови думи буква по буква. Лексикалният път пък е бързата магистрала. С практика мозъкът започва да разпознава цели думи като картинки, както разпознава лица. Този път е светкавично бърз и е ключът към гладкото четене. Вижте това изречение. Думите са изписани грешно, но мозъкът на опитния читател автоматично ги декодира. Просто е невъзможно да не ги прочетете правилно. Това показва колко автоматизиран става целият процес чрез лексикалния път. И стигаме до третата голяма област – числата. Оказва се, че математическите ни способности се градят върху два основни стълба.
Вроден интуитивен усет за числата, което е способността да погледнем две групи предмети и веднага да знаем коя е по-голяма, без изобщо да броим. И втория, чрез системата за точни изчисления. Тя извиква от паметта ни научени факти, като например 5 плюс 3 е равно на 8 или таблицата за умножение. Нека да вземем за пример и един изумителен експеримент с 5 годишни деца, при които им показват 13 сини точки, които после скриват. Добавят още 8 сини точки и накрая им показват група от 19 червени точки. Когато ги питат кои са повече, скритите сини или видимите червени, децата постигат цели 70% успеваемост. Това означава, че те имат много силна интуитивна представа за събиране и сравняване на количества, много преди да могат да решат същия проблем на хартия с символи. И така, стигаме до въпроса. Защо всичко това е важно? Всичко се свежда до една промяна в перспективата. Може би най-важният извод е този. Когато едно дете се затруднява с нещо, това рядко е въпрос на нежелание. Много по-често е въпрос на етап на развитие. Мозъкът му буквално все още се строи. Ключови идеи, които можем да си изведем след всичко казано до тук. Търпението е от решаващо значение, защото контролният център все още е в строеж. Подкрепата при четенето е хубаво да се направи и чрез упражнения за произнасяне по звукове и за разпознаване на цели думи. Надграждане върху интуицията, като си напомняме, че в математиката конкретните предмети като купчета помагат да се направи връзката и с абстрактните символи. Но най-вече е важно да си напомняме да намаляваме когнитивното натоварване. Една сложна задача, разделена на по-малки стъпки, е много по-лесна за управление. Разбирането на тези процеси има силата да промени очакванията ни, да задълбочи съпричастността ни и в крайна сметка да ни направи по-добри партньори на децата в този най-важен, огромен скок в тяхното развитие.